Мартине, къде си бе брат, къде си бе момче, защо те няма пак тук да ядеш кафтета, къде си? Ей, песните не стават, за това ти даваме някаква тук в баба Nvidia. Не знам какво да пея, обаче всеки път се получава, моята кариера е огромна. Има 15 сабскрайбера вече, ние не мога да ги достигнем 3 пъти, 15 човека. Истински ме обичат, всички други са фалшиви фенове. Моля ви се, кажете ми, Мартине, къде си? Лил Пими, аре, моля ти се колап. Лил Пими иска да ви даде някакъв хляб. Запишете в текст от 3-4 изречения какво е значението на думите на странчета, какво ни трябва друго, пари ли? 10:38:24. Къде си сега бе брат ми? Аре дайте ми пари. Евраци, дайте ми пари, моля ви се, дайте ми пари, защото нямам аз пари. Защо си имам пари, обаче ми трябват пари, обаче ще ги тегля бърз кредит и ще отида в FB-та да ги хвърля всичките. Лил Пими, брат, аре колап, Метатрона виче, ме игнорираш бе момче, моля ти се, аре колап. Real time effects are non-destructive and can be changed anytime. Watch video. Мартине, къде си бе брат? Къде си бе Мартине, къде си бе брат? Мартине, къде си бе брат? Тази песен е пълен булшит. Да, тя е булшит. Песента е булшит. Не мой излъщите кефи. Булшит е. Да, наистина е булшит. Как се спира това бе, брат ми? Бичове, всички искат да се снимат с мене, аз не мога да отида до магазина без някой да каже типа верно ли си баба Nvidia, брат голям фен съм ти, моля да се снима с мене брат, много те обичам бе брат. Само че аз ще ви кажа едно, ще се снимам с вас, обаче аз днес се снимах с Меси. Да, аз днес се снимах с Меси. Бях в столовата, когато мина едно момче, видях, че на тениската му пише, че е Меси, брат. По принцип не гледам футбол, обаче видях, че е Меси. Знам, че Меси е някакъв добър там, брат, някакъв известен. И пичовете бих се изкефил, ако се снимам с Меси. Обаче вика брат Меси, здравей брат, обаче той изчезна, брат, братът се бате. Изчезна някъде, отиде и си замина. Обаче след малко влизам аз в столовата, след като вече съм се наял и време да си тръгвам, вижда бата Меси, седи е там и викам бата ти лути си. Ето го Меси, ето го Меси. Меси брат, моля се снима с тебе брат, той вика да бе бате, може да си с мене много ясно. Може да си с мене много ясно и аз викам добре. И отидох и си вземах две селфите с него бате. И сега си снимам с Меси, че това спред красивата с мен, защото аз като имам снимка с Меси, смисъл нямам проблем с сивата с мен, обаче даже няма нужда пита, просто да се снимам с сивата с мен, обаче бате Меси, кой е баба Nvidia, кой е Меси, бате баба Nvidia е по-добър от Меси на футбол. Аз за това не играя, за това не гледам, аз съм го мастер рол още в корема на майка ми. Там още бях добър на футбол. Там бях добър на футбол. Играх супер много. Сега като играя с някой направо ги разбивам и те викат бата ти си много добър, няма смисъл играме с тебе. И затова не играх, защото то е скучно. Да, баба Nvidia, какъв е тоя булшит, пак ще го слушаш тоя булшит. Ще го слушаш това брат, това наистина ти го слушаш бе. Как го слушаш бе? Как се спира бе? Баба Nvidia на микрофона тая вечер, пичове.
свършва ръмта на компютъра. Това е СГС, да, то е СГС. Моля ви, пишете ми шестица по български. Тази вечер ще се вечеря и после ще спи. Каква е тая Борова гора, бе, брат? Аре колап, Трябва ли толкова много да има хора по този свят, които са хора? What the fuck? Минута и 7 минути щех да пея за нещо, обаче забравих за какво, защото само тези песни са най-добрите. Малките идеи са големи и те са много добри, обаче малките идеи, т.е. добрите, излизат за малко време и после изчезват, както тази. Трипвам, брат. Да, трипвам. Трипвам. Защо? Да, малките идеи са най-големите идеи, те са най-добрите идеи, обаче са за кратко време, не мога да ги чуя, не мога да ги видя. Как ставаш велик, имаш малка идея, обаче тя също си голяма, ти я забравяш, защото си тъп. Малките идеи също са големи, обаче са за малко време, преди да ги забравиш. Затова си запиши, за да не забравиш. Госпожо, моля ви, пишете ми шестица по български, защото започва да ми свършва ръмта, е съставно глаголно сказуемо. Моля ви, пишете ми шестица сега, трябва ми тази шестица от тази всъщност, обаче не ми трябва, защото бабен види има само добри оценки, защото момчето учи и прави мусака. Пак вали навънка, брат. Русофилията е лошо нещо. Русофилия, къв е тоя, брат? К-К-Е-Б. Русофилия, пак вали тежко навън, тук ще падне тентата, да. На тази жена цветята и ще подгизат, може би това е добре. София се наводни последните дни. Това е тая русофилия, брат. Къв е тоя бит? Компаса показва север, както дяволите го накарам да покаже и като го завъртя на юг. Чека Лозенец, там е хотел Маринела. Русофилия не е добра. Венцислав Ангелов в Чикагото говори някакъв пълен булшит. Какъв булшит говори, бе, той човек, бе, брат? Русофилията! Венцислав Ангелов в Чикагото. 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 Yes.
Помислете добре преди употреба, докато чуете звука точето за разбиване. Изхъхва бързо, затворете добре, след употребна е лесно запалимо. I'm trippin', I'm trippin', I'm trippin'. Синята точка, брат, с синята точка, брат, синята точка, брат. А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, Х, И, Дж, К, Л, М, Н, О, П, Q, Р, С, Т, У, В, В, Ц, И, З. А, Б, Ц, Д, Ф, Г, Х, И, Ч, К, Л, М, Н, О, П, Р, Q. What the fuck, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. My music, J.R. Mrs. Borisova has something to say. It's very important, and I'm tripping. Yes, I'm motherfucking tripping.